Кой си ти, бе, Занна? Тоя път ще гледам товара да не ми отива в каналата. Гошо, не знам готово ли или... Чакай, бе. Гошо, ами, не го знам. Направя го както трябва, по закони става. Виж, аз ако съм направил. Не мога да си го закача половин час. Не мога да си закача ремаркето половин час. Избери някакво друго ремарке, ако не можеш това. Сега ще мога. Закачи го. Да. Моето се откачиш, чакай. Бягай! Моето се откачи. Идиот си, идиот! Ще ме чакаш ли? Ти са лигави половин час тука. Ами искам да дойдат, мога да изчакам, а де. Аз съм бърз. Побързам те. Койки. Е така. Аз съм машина. Айде, тръгвай. Къде си? За тебе. Мръсна газ. Сега ще направя лупинг. Гошо, искам само да ти кажа на нещо. Кажи. Кажи на брат ти да се пригледа. Ирене, Да. нормално ли е в сам, когато теглиш ремаркето да ти изчезне? Защото теглим и моето изчезна. Респаунаха се нещата. За какво? Гошо, иска да направя нова папка да си тура това. Моето го закачих. Ти си. Нова папка ли ти иска, бе? Да. И я правя и иска да цъкна окей. Па ни става. Браво. А сега да. Добре, брат ми, сега мълчиш и караш. Само това искам. Малко да я пробвам. Ама мълчиш и караш, бе. Майка ти да е. Гледаш ли ми екрана да, Гошо? Чакай малко. Защото аз снимам и ремаркето ми полудява. Гледай го как... Виж го! Дали си? Гоча, ти не си намарена. Ама... Ремаркето ми... успокой се. Кажи на Петко, че го наби. Петко, Ирен ще би. Защото не млъкваш. Повече няма да правя такива лупинги. Ти си заблушен, ще ги приби. 26 номер, идвай. Ама, яла ти до мен, бе. Добре, сега иду. Яла ти до мен. Виж го, то си идиот, бе. Кой те е научил да караш, бе? Мащай се, бе. Аз чакам Ирен да скачи при мен да дам и мръсна газ. Той е 20 кой? 26. Това е Шадъл. То с колата. Аз чакам Ирен. Той е вътре, бе, в Сампе. Гошо, да пъса до тебе. Еми давай де. Чакай. Гото, ма кой номер си ти? 34.
Кото 34, така. Да. Гледай само каква баткинска Его. кола има. А, ти след нас ли ще караш? Давай, давай. Давай, давай. Ти след нас. Ади, бе, брат ми. Той Рен ще ни настига. Той е Господ. Ние ще трябва да го настигаме. Той е Господ. Мразите е завой от всякъде. Ремаркето ми тръгва Поднася. само. Да. И само след ме гледа един с камион и един с кола. Ей, няма ли да стане тази кола да омъкнем в на Петко ремаркето? Той е кухо. Да, ще успеем. Гледай, той Рен ни затмина. Ей. Не мъсти! Товарача. Ирене, опитай се да скочиш в ремаркето ми, бе. Давай, Ето я пускам си рампа. ти ще ни настигнеш, ние сме бавни тираджийки. Ние да сме момичета. Тихо На е. тази кола много дрифти, бе. А, Чакай, не взимай такива завой. Оле, Гошо, държах се на ръбчето с половината кола на мен и ми. чакай, аз не знам ти къде си. А, ти си Аз то съм зад точно нас. зад вас, давай. Човек, с ремаркето излязах на дрифт. Дедака, до теб пъте. Блъсна го. Няма да го блъскам. Брат ти, на брат ти ремаркето. Аз... Бата, изчакай. Ей, кажи на Петко да ни го туря, докато Пеца, се не го, кача. не го слагай, да се качи. Докато се кача. Да, Ирене. Той е моето се откачи. Коно. Идвам да ви гледам. На косъм беше... Давай. Кажи му да ни Да прави успеем. нищо. Чуля, не дай прави нищо. Не, бе, какво направих ти, бе? Пеца, спри се. Петко, спри се. Давай. А- Аз отивам да си закача моето. На косъм беше Ирене. Не! Поправи! Чакай да се поправя. Ето, Пеца, качвам се. Пеца, изчакай да се качи, защото Добре, бе, чакам го, бе. неговото е по-сложно. Криво, доста криво. Ама гледай сега, Петко. Гледай сега. Чакай да изравнам, защото ме е малко... Бързи яростни 3. Бързи яростни тревика. Токио дрифт. Гледай. Те са така. Браво! Какво съм беше? Усрах се. Когато се изтръгваш от рамата, не пускай нетрустов, ама прескачаш. Давай. Аме, лати тук да мога ви гледам, бе. Не може да се влей Оказа вътре. се, че не е кухо. Айде, А, не леко хуми, идва и ти. аз няма да скачам от рампата. Виж го, абе ще ми се откачи. Ирене, карай по-напред и пускай рампи. Карай по-напред и пускай рампи. Аз няма да скачам. Аз ще скачам, аз искам да скачам. Давай. Йеее! Мали! Виж ги движението! Има бандити! Аз се възгам надолу. Help me. Идвам да си... Айде, Пеца. Идвам да си взема ремаркето, къде е? Но, аз отидах. Мен се ще откачим. Моето ремаркенци. Моето го помля. Какво сте? Чакай! Брат ми, от това твоето тъпо ремарке не мога да си закача. Какво правиш, бе? Виж го той идиот. Гоче, гледай сега. Какво немче си? Ирене, хелпни, бе. Чакай. Правим дроп едно. Дроп. Добре, ремаркета... Чакай първо да си го взема моето. Абе. Сега твоето ще ти го дам. Гоче, виж ми колата вече, това я направи. Какво правиш, бе? Абе, ще кикна! Виж го какъв е идиот, брат ми, бе. Затова не те викам в самп. То правихме сега. Оправих го се. Бъгна ми ремаркето, не мога да го закача. Виж го. Чакай сега. Да, това... Къде е Ирен? Ето Ето му. Гледай, бе, ремаркето не ми се закача. Си го гуцти. Това са най-големите приятелства. Айде. Сега при мен има проблем, чо. Няма, вече няма да чакам. Ирене, давай, няма го чакам. А там? Давай.
Нека ни настига така пишачката. Бе, Без. Закачи го. давай, Ирене, да се мащаме. Виждам го. Гледай сега, мастър камиона. Моята кола повече от това не може. Ремаркето ми изчезна. Баси кефът. Изчакайте да се качим в лимузина, бе. Давай, Ирене, давай. През прякото, мали. О, аз се гмурна. Алахе. Аре, Гошо, идвай да се качваме горе, бе. Аз съм в планината. Виждате ли сега? Ирене, гледай за твоята лодка. Чикилибу? Аре, бе, Гошо, идвай. Help me, аз съм бъгнат. До кой да се гота? Чакай. До мене. Наклонина гото. Ти кой номер си? 30. 26 май. Петко, я виж, бе. Да. Гоче, аз за това Сега какво обичам правим? тази кола много. Защото е много яка офроуд. Гледай. Ние няма нищо да ни стане. И аз засили надолу. Чакай да се кача. Искаш това да го изкачим да се... Давай. Това е офроуд, момче. О, фроуд каруца. Не, няма да му... Гледайте гумите. Чакай, спри за малко. Да, аре, тук малко си направи... Оле, виж ко намерихла! Не, количката ми, не? Давай, дръжи. Трябваше да настъпа ръчно. О, коче, бах, ги якото. На. Гледай. Ила да си направим снимка. Не ръбъл е, брат ми. Чакай. Тук и сега. Аз завещавам. Моите документи! Цамбор! Аз умрях. Толкова, честно ли? Не. Чакай, аз ще взема лодка. Аз взимам. Аз взимам спидър. Аз винаги не я взимам. Не, на другата страна, Гошо. Изчакай де. И така само да направим, топа ни може. Аз топа майче за първи път го виждам, а. Не! Мака му! Крадеца отново ето! Не, Гошо, изчакай му, бе! Той умре, давай, качвай се. Ще започна. Ирене, ади бе, чакам те. Бате, ще... Пеца, без спортове, бе! Бате! Не бе, той е на майната си, нека се портни. Ама това... До мен. Ей, Пеца, ила, кажи му да влей във водата. Влез във водата. Шефа така казва. Хайде. О, чакай само да си чанк на скина. Ама виж го, то с мангала бяга. Аз ползвам чиитови ила тук. Чакай, аз да съм с... Чакай. Хайде, остави го това копара. Не, чакай да го убием. То не... Копара. Хайде. Това не е честно. Чакай! Съм на момента си. Абе, момче, изчакай, бе. Тази кола принадлежи на бандата Роял. Ако искате да имаш лична кола, използвай... Какво викаш, Гошо? Не ми дава, че тази кола била на някаква банда.